Как ще бъде на руски аз искам? Аз искам на руски ще бъде я хочу. И се използва примерно по такъв начин. Я хочу сделать. Това означава аз искам да направя. Я хочу идти. Аз искам да отида. Я хочу найти. Аз искам да намеря. Я хочу искать. Аз искам да търся. Както виждате, вторият глагол не се спряга. Той остава в инфинитив. Да, руснаците имат такъв, за разлика от българите. И това означава, че трябва да строите изреченията именно по този начин. Първият глагол се спряга, а вторият остава в основната си форма, в инфинитив. В българския на практика вече нямаме такъв инфинитив и заради това използваме да конструкцията, която имаме. Да направя, да отида, да потърся, да намеря и така нататък. Така че в руския няма нищо сложно. Първия глагол го спрягаме, втория глагол си остава в основната си форма. И искам да ви предупредя да не се заблуждавате с руската дума искать. Това означава само единствено да търся. Казвам именно да търся, а не просто търся, защото това е инфинитив. А обикновеното търся е ишу. А хотеть, това е да искам. И съответно хочу, това е искам.